Една положителна инициатива, 5 нови екопътеки с велоалеи към тях бяха открити в Банкя. Те са с обща дължина 37 км и свързват курортното градче с Люлин планина. Първите, които изпробваха новите алеи, бяха колоездачи от спортни клубове и любители. Те показаха и едно техническо нововъведение – електрически велосипед. Нека го видим. Електрическия велосипед се захранва от литиево-ионна батерия, която издържа каране до 60 км. И подпомага педалирането, т.е. вие не се изморявате толкова, колкото ако въртите само обикновен велосипед. Предимството тези, които се притесняват, че ще се изпотат, отивайки на работа с велосипеда, там трябва да се преобличат. С този велосипед това няма да се случи. Собственикът на електрическия велосипед е категоричен, че той скоро ще превземе София и другите градове. Аз се надявам, че София ще стане един велосипеден град. Да се разтовари трафика и да можем с усмивка да пристигаме на работа. Иначе е ясно, че в София, за разлика от Банкя, карането на колело е опасно занимание. Шофьорите са прекалено нетолерантни. Знам, че в София има нова велоалея, но просто не съм карала по нея, защото не ми се кара по Евлоги Георгиев с колело. Има много коли, много мърсотия и за това. Има ли къде да карате в София или извън София? В София не. Има една велоалея, направена покрай канала, която е с плочки, е пълна скръб. Запалените колоездачи предлагат да се направи велоалея, която да свързва паметника Левски с екопътеките в Банкя. Те препоръчват своя спорт и на неизкушените. Щом в Щатите всички болници имат велоергометри и възстановяват болните на колела, началниците да се качат на колела. Заедно с кмета на София. Ние сме му подарили преди 2 години велосипед, който седи в общината и събира пръха. Не е ясно още дали кметът и бъдещ премиер ще вземе със себе си велосипеда на Дондуков 1 и дали ще има време да го ползва по малкото столични велоалеи.